Светло ден се завръща след рекламите. Време е за предупредителните теми, защото юли започва с горещо време. Жълт код е обявен в голяма част от страната, с изключение на Източна България. Ранните прогнози за втората седмица на месеца са за още по-опустошителна жега. Термометрите ще скочат до над 40 градуса в обичайно горещите точки на страната. На преката на линия е главен комисар Александър Джартов. С него ще говорим за опасността от пожари за летните бури. Съчетани с извънредно силни градушки, очакваме от него и съвети. Здравейте, комисар Джартов. Здравейте. Господин Джартов, нека да влезем директно с предупрежденията. За какво трябва да внимаваме, как трябва да реагираме и какво трябва да правим по време на тези опасни дни? Ами може би какво не трябва да правим, защото през последния месец, т.е. през юни, драстично се увеличиха броя на произшествията, на които реагираме, най-вече предизвиканите пожари поради едни или други причини. Така че когато всички ние сме сред природата, независимо каква е причината, е необходимо да не използваме открит огън. А когато използваме земеделска техника, особено за почистване на пасища, трябва да става само в ранната утрин, не по-късно от 10 часа сутринта, защото при работата на тези машини се изсичат искри, които съчетани с сухата растителност, с силния вятър, предизвикват пожари. Когато си правим барбекюта в горите, е необходимо да палим огън само и е разрешено всъщност само на места, които са предварително обезопасени и обозначени, т.е. те са предвидени за тази цел. Къде са най-големите опасности в страната? Кои са най-застрашените региони? През последните няколко дни основно имахме пожари в областите Хасково, Стара Загора и Бургас. Хасково традиционно е една от най-високо така изложените на риск от пожар области. И усещате ли, оставате ли с впечатление, че много рано тази година се случват тези жеги? Въобще има ли някаква промяна на обстановката спрямо последните години? Спрямо последните години, настоящата година е съпоставима с 2022 година като брой произшествия. Това, което прави впечатление, че сякаш са повече пожарите свързани с жътвената кампания. Имаме увеличение както на броя, така и на площите, които са засегнати от пожари. Но като цяло е съпоставима с 2022 година. През тази година от началото имахме доста така дъждове, които са предпоставка и за това растителността да е изключително буйна. Вследствие на високите температури вече тя изсъхва и това осложнява нашите действия. Как се подготвя вашата служба за предстоящите изключително горещи дни и въобще за възможността от пожари? Имате ли разпределени повече служители на по-рисковите места? Въобще как тече подготовката в служба пожарна безопасност по време на летните дни? Преди началото на пожара опасния сезон допълнително оборудваме нашите пожарни автомобили с малки шлангове, с топалки, с пръскачки, така че да сме по-добре подготвени за тези пожари, предвид това, че голяма част от тях възникнат на територии, което е труден достъпа. Като цяло сме осигурени с необходимата техника, имаме достатъчно служители на дежурство. Когато имаме влошаване на обстановката в някои от областите, например както е Хасково, допълнително предислоцираме автомобили, а понякога и служители от други съседни области, които в този момент не са толкова натоварени с произшествия. Сега, когато говорим за изключителни горещини и за опасност от пожари, обикновено гледаме не само към България, а и към съседна Гърция, където температурите са още по-високи, отколкото при нас. Знаем, че през минали години Българската служба за борба с пожарите изпращаше свои служители да помагат на гръцките си колеги. Имаме ли такава готовност и през тази година въобще върви ли някаква комуникация между двете държави по посока на взаимопомощ? Комуникацията с колегите от Гърция е непрекъсната и тя се осъществява чрез координационния център на Европейската комисия. Тази година България за трета поредна година също участва в инициативата на Европейската комисия за предварително разполагане на екипи с пожарна техника, като в неделя на 10:30 часа замина наш екип с 20 служители, които ще останат като модул, имам предвид, до края на този месец, като ще направим ротация на 20 служители в средата на месеца. Така че през този месец отново ние участваме в тази инициатива. Надяваме се да няма твърде много произшествия при тях, но сезона сякаш започва по-рано.
Каква е ситуацията с екипировката на служителите на пожарна безопасност? Знам, че през последните години имаше доста така изнесени, особено в социалните мрежи, твърдения за стара екипировка, за недостатъчно екипиране на служителите, въобще за опасност, за тяхната сигурност по времето, което те се борят, за живота на други хора и въобще за природата около нас. Нашите служители са екипирани добре. Независимо от това е необходимо да се има предвид, че техните лични предпазни средства са консуматив. Т.е. с процеса на експлоатация те се разрушават постепенно и намаляват защитните им свойства, което е нормално, преди това, че те са изложени на по-тежки условия на работа. Поради тази причина ние работим непрекъснато по различни проекти, както и чрез финансиране от бюджета на главната дирекция за придобиване на такива лични предпазни средства. В настоящия момент сме на различен етап от различни процедури по придобиване на такива лични предпазни средства, така че процесът по обновяване не е спирал. Сега, когато говорим за летни горещини, има и другия процес. Обикновено лятото е съпътствано от много тежки бури, градушки, наводнения. Има ли вашата служба отношение към този тип природни явления и въобще за защита на населението след евентуално такова случване на нещастни случаи? Да, обикновено реагираме при такива събития. Свързани сигналите, които постъпват при нас, основно са свързани с премахване на опасни дървета, отводняване на мазета, на приземни етажи. Така че да, реагираме. Включително и миналата седмица имахме около 30 сигнала, общо свързани с бурята. Така че нормално е да реагираме при такива ситуации и да знаят гражданите, че има на кой да разчитат. Сега от вашият опит до момента, особено когато говорим за пожари, по-често те са причинени, особено в летните условия, от човешка ръка, от невнимание или от естествените сили на природата? Основно са причинени от човешка дейност. Редки са случаите, в които, например, имаме предизвикани от мълни пожари. Основната част са предизвикани от изхвърлени цигари, от неисправна техника, независимо дали е земеделска или транспортна техника, от запален огън, който е оставен без наблюдение, без да се отчитат както сухата растителност, така и вятъра, който е наличен. Така че основната причина е човешката дейност. Има ли, как да кажем, разлепени предупредителни знаци на съответните места, където най-често се случват такъв тип инциденти? Имам предвид, прави ли всичко възможно държавата чрез нейните институции да предупреди хората да внимават малко повече, защото знаем, че в ситуации на почивка, на изпитие, едно-две питиета, хората губят своята чувствителност към този тип проблеми? Основно в горите са тези предупредителни знаци, които показват на гражданите, че не следва да палят огън. Допълнително реализираме различни кампании, свързани с това те да знаят какъв е риска от пожара и да не палят огън на необозначени, необезопасени места. Допълнително извършваме непрекъснат контрол по време на жътвената кампания, като в случаите, в които се констатират нарушения, се съставят и актове за установяване на административни нарушения. Добре, нека накрая да повторим още един път ясно и така конкретно какви са съветите на служба пожарна безопасност към хората, които летуват на различни опасни места през този сезон. Каква превенция могат да предприемат и хората и вие като служители на пожарна безопасност? В горите, ако ще се палят огнища, т.е. гражданите ще си правят барбекюта или по някакъв друг начин ще си създават условия да си прекарат добре, да палят само на обозначени, обезопасени предварително места. След като приключат с приготвянето на храната, да не оставят в никакъв случай незагасени огнищата, защото силния вятър е предпоставка да се разпространи пожар, който в последствие ще бъде изключително труден за овладяване. Да не подценяват ситуацията от гледна точка на това, че сухата растителност, която в момента е изключително буйна, много бързо се запалва. Така че да ни изхвърлят покрай пътищата, включително когато шофират автомобили, да ни изхвърлят фасове от цигари. Имахме няколко случая, в които се запалиха житни блокове следствие на такива изхвърлени цигари. Така че да не подценяват опасността от техните дейности, свързани с открит огън.
Добре, много ви благодаря. Главен комисар Александър Джартов, директор на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Уважаеми зрители, влизаме в пожароопасния сезон. Внимавайте, когато почивате сред природата. Имайте предвид, че природата е изключително лесно запалима по това време на годината. Така че нека да не си създаваме допълнителни проблеми, които така или иначе природата може сама да ни създаде. Реклами, връщаме се след малко.